сериозни Договорите ще са договори. имперфектни на Дънди. Те ще са, не могат да се оборят. Аз съм на мнение, че дори да ни осъдат, нали, ако се стигне до разтрогване на договора, да плащаме неустойки за 2-3 години с златото и с същото това, злато което ще се се изплаща. изнася. Даже и да се И платят загубите тези ни, неустойки. Да. ще ни се, поне ще спрат загубите ни. Докато така 30 години. Това е много сериозен Чий проблем, който трябва да интерес се е? наблегне. Чий Наистина. интерес е според вас България да жъне само загуби напоследък? Все такива договори се изключват, които са в ущърб на държавата. Вижте сега. Как се управлява един народ? Сега не, че съм специалист. Да. Когато един народ няма средна класа. Айде пак за класи заговорихме, но така да го кажем. Когато един народ е беден, по-лесно се управлява беден народ. Аз какво отношение мога да заема? Аз съм никой гражданин. Някакъв ще отида, аз ще подам молба да съда Дънди за не знам си какво. Няма, не ми е работа. Ай, трябват финансови средства. Ай, трябва. Това не ми е моя работа. Има си хора, които трябва да отидат, да видят, да разгледат от начало всички тези договори. Но затова трябва, пак повторям, политическа воля. Такава воля няма. Народа нарочно се държи беден, нарочно се държи на това положение, за да може да се управлява. Утре като дойдат изборите, от сега почнаха, ама те ще ги купат там за по 20 лева, не знам кой, и ще ги купат. Тоест и Ще ги самите българи са корумпирани и обикновени. Не са корумпирани, поставени си в това състояние. Има там едни, където аз много го обичам, това съвета на вождовете, там едни се моташе с едни пера. Има 500 човека, които определят в тази държава какво се прави и как се прави. Да. Държавата е в техните 500 ръце. човека, Тя не са управлява. повече, да не са 1000, да не са 5000. Ние сме само, нямаме и 7 милиона, ние сме 6 милиона. Толкова ли не може да се оправим? Извинявайте, Израел там в пустинята са 6 милиона, са колкото у нас и постоянно война водят и така нататък. Само, че Израел са... И са го направили рай. Ние тук мазано, не ми се коментира. Израел Какво имат щатите толкова за да не- тях. И... Но една България, Няма която има значение всичко. кой е за тях. Ние имаме всичко. Има храна, има вода, има ток, Да. има злато. Това е просто И ние да сме най-бедните. Апетитно място ли е не в България? Европа. много. Разбира Много. се. Прекалено. Прекалено. Дали не идват от тук всички проблеми? Да. Има си тук един сблъсък още от освобождението на сам един изток-запад. Тук се борят. Едни червени ветрове се веят, едни там не знам откъде идват други. Това е положението. Едните са за едните. И те в първото Велико народно събрание даже не са могли да решат ние на изток ли сме, на запад ли сме. И в момента значи си има моето уважение към Русия. Русия е велика държава. Ние трябва да използваме, окей, имат пазари, имат всичко. Но сега извиняйте да се бъркат във вътрешната политика. Защото има такива сигнали. Какво правим? Как да го направим? Имаме ли все пак някои национално отговорни политици? Не може да кажем, че всички са Те са много отговорни. продажни. Може да има и Те някои са много национални отговорни. отговорни. Да, има ли такива? Има. За... Има. Посочите някой не за мога. пример. Значи няма. Значи това е малко като Добре. виждали ли сте Баба Яга. Всички знаем, че има, обаче никой не може да... Да, вика една такава на метла лети там, обаче никой не може да каже, вчера я видях и пих кафе с нея. Добре, значи няма. Тогава... Не, има. Има. И не са малко. Но Вкарате в проблеми там Да, с прокуратурата, да. как да не. Те са си чисти хора, взимат си едни хубави парички, живеят си добре. Малко ще се поскарат, ами те после си пият кафето. Да. И си разпределят баницата, Баницата, за която говорихме. за която говорихме, която е над 200 милиона. Това е по... това. А вътре какво става? Де Там факто бордове... изяждат 5 човека. Да, а вътре Така ли? какво става? Абе, не са точно 5. Вътре как си се разпределят те там по бордове на директори, по холдинги, по комисии, сладките да, комисии, много как си се хубави. разпределят. И те Вече са с никой много не ги голям знае. мандат, те са по 6-8 Да, ние години. правиме тук някакви опити, нашето движение, нали, да видим сега кой къде, но не ни е работа на нас. Има си други, Вие какви опити правите? кой къде е бил, какво е правил и така нататък. Разследвате... Не, те, чакайте сега, а какво значи разследваме? Ние нямаме нито Как ресурси, нито това. разбирате кой какво прави? Питаме гуглето, да кажем, защото не само ние, но и много други такива фирми зад океана, значи 90-80% от информацията
Не говориме там за СРС-тата, ще ме извинява. И така, 80% от информацията е в Google. Кой къде е бил, какви холдинги, има си търговски регистри, има си който се интересува, чак па толкова. Отива, влиза, гледа и като му вида 25 холдинга по този и борда на въпрос- директорите, Имаме голям късмет, че живеем в информационната Да. ера, Да, по този защото въпрос ако може щитим да само на прибави медиите... и медийната Да, мафия към да, точно така. също, цялата мафия, защото за което защо много- няма информация Да, за което много благодарихме. хората? Защо се дават Има ли определени неща? закупени медии? Да, да. Има. И какво Обратния значи въпрос може би ще се отговори по-лесно. Да. Мога ли да взема думата, извинявам, за медиите? Сега малко така излиза. Значи медиите са първо под жесток чадър. Като казвам жесток, за което благодариме, така че просто се присъстваме в вашата телевизия. Какво значи Бареков излезна, нали, моето уважение, добър журналист, тръгнал да прави народен съд. Събира ги там по площадите хората, слага едни политици, Цецка Цачева ли, че вече не мога да я кажа. Няма значение. Няма значение. Кажете ви, ама тук какво, ама това. И хората народен съд. Значи едно време така са правили народния съд, така се е прави. Сега, моето уважение към господин Бареков, обаче това ли е начина да... Да, това е начина за смъкване на напрежение в хората. Значи, перфектно го изиграх. Да се смъкне напрежението, хората да си кажат, да повикат, да походят от Народното събрание до Орлов мост и обратно, а и до Централна гара ги разходиха. И какво? Нищо. И медиите бяха Да, първи, ще които се поразходим. казваха, че протестиращите не знаят какво искат, че се Това завиняват. е четвъртата власт. И тя много лоша роля изигра тук. Много лоша роля. Четвъртата власт, Да. искате да кажете, че Медиите. е много зависима от... Не, тя вече е четвъртата Първо. власт. Тя вече не е и зависима. Значи има си там едни такива моменти, плащаш, влизаш, говориш, ставаш и излизаш. Значи тя вече не е Ето, толкова Медиите много зависима. силен относно инструмент в, информационното... Платени. Да, относно Искате да информацията кажете, че към има обществото. платени журналисти и А, медии. Да. Ето в момента Те са си управителите на направо БДЖ... партийни. Те са Те те са партийни. И са само Много като добре се знае заслушан. коя телевизия, чии интереси обслужва. И тогава Чии партийни обикновеният гражданин как ще разбере какво става? Ами То няма точно как. целта. Няма как. Точно за това казваме, че информацията е в интернет. В предимно. интернет, да. Защото Имаме медиите... късмета, че живеем Ето в сега искам информационната само ера. нали да... Да, върна, ама баба Иванка от село Долна Там Е, това да, е ще другия не мога, проблем. обаче пък други. Това е и ще другия. отида да Това гласува е. други ден. Да. Возят си Ами, с и По рейсовете. това, е което е проблем. видяла от Да, медиите. да. Возят Това е се с проблема. рейсовете в зала Армеец. И пита там едно детенце ми, вие ме вика ние от училище. Ми хубаво. Разходка са си направили хората. Да видят А с имаше зала ли Армеец. платени протестиращи според вас? Не. Значи специално. От лидерите имам в предвид. За Не лидерите не обикновено. говорим. Значи имаше си агитки, имаше си, за тях не говорим. Значи хората излезнаха, защото цените. Този Там месец се получава тръгна, 100, на следващия месец 300. И хората чакаха някой да каже нещо. Никой нищо не каза. Излезна се, направи се, партиите се включиха, успокоиха се. Но това е, както така съм слушал блогъра, моето уважение към него, вика, това нещо верно роди молох. Какво значи това? При всяко следващо нещо народа ще е на улицата. Значи българите до сега, говорим от 89-та година насам и там царя като дойде, не е излизал така. След това нещо, като се тръгна един път, за всяко следващо нещо ще е на улицата. Да, всъщност, За най-малко. хората За вече най-малко. са прекалено бедни, те няма какво да губят. От сега нататък единствено могат да печелят. Това е положението. И би трябвало да го разберат управляващите, защото... Не, там няма разбира. Мисля, че имаше достатъчно сигнали с Ама, самозапалвания тогава- и да не говорим и вече и най-новото, вчера което пък- вчера, Да, което Гледам, аз един видях това човек видео, в знак да. на протест отрязал А в пръст. същия момент Да. народа продължава да спи. Преди това колко Да, самозапалвания. наистина това е Имаше. много... И това, между много другото, тъжно. тези И това в самоубийства 21 не са век. от Да. бедност. Това е от това, че От ти нямаш от отчаяние, че ти нямаш Няма цел кой в да те чуе. живота. Ти Няма кой. нямаш бъдеще. Тези самоубийства, те ще нарастват.
Защото от бедност те ги няма да се има. самоубиеш. От бедност Напротив, не се самоубийствата си умира. ги има. Всеки Не, ден да. има самоубийци. Да, има, но сега колко те ще нарастват. Точно така. Точно заради това, защото те ни докараха до там, че ние нямаме бъдеще, ние няма за какво да мислим, за какво да мечтаем. Затова Как ли да се развиваш? младите се ориентираха Терминал Разбира се. Б. бързо, Терминал разбира се. Б. Изхода от И Б. то- Как не е хората. едно момче, да кажем сега, да кажем като Иво, ще направи семейство? Няма как. Как? Едно дете Ще колко ще му гледа излезе? детето Много си, Еми ще да. тази гледа година е семейството спаднала си. раждаемостта в сравнение с миналата. Ами тя ще спада, Много. тя ще В сравнение с изчезне, по-миналата. според мене. А, Раждаемостта. да. тя се Как и така? увеличава. А Общо защо? погледнато на някой А места. коя друга Сега. раждаемост се увеличава? Коя? Коя? На ромите. То се знае. Как? Да. На малцинствата. Да. Как е? Нали споменахме преди няколко минути, че България е апетитна страна. Да. Абсолютно. Значи те излезаха най-печеливши от цялата ситуация. Значи фазите на промяната, както съм казвал, търсене на виновни, наказване на невинни, награждаване на неучаствали и всичко по-старо. Това е положението. Другото нещо с тези самоубийства, те и на други места се самоубиват хората, и там как говориха Дания, но това са вече лошото, че това е много лош сигнал. Там Това е са поради други причини. това са политически самоубийства. И аз в най-скоро време очаквам хора, както имаше там един шофьор, беше влезъл в общината с таксито, я беше тръгнал да я пали. Да, да. Аз очаквам в най-скоро време, въобще няма да се очуда. Въобще няма да се очуда да почнат такива ексцесии да има. Въобще няма да ме очуди. България преживява една гангстерска война. 94-та, 98-та там имаше едни истории, се стреляха по улиците като Да не зайци. говорим сега, всички тези хора си легализираха бизнеса. Да, и Да, това е друго, същите там си го хора. разпределиха. Пак се подчедъра Значи на много държавата, лоши естествено. сигнали с тези политически самоубийства, защото това за мен са политически самоубийства. Това не е под някакъв друг. И с тези гладуващи хора там, които са направили сега във Варна. И във Варна нищо не се реши. Съжалявам, че го казвам. Значи първите хора, нищо не се реши. Какво като го маха? Ма той все още май е на Там поста. концесиите нещо пипнаха ли ги? Не. За газ. За шистовия газ. Нищо. Казаха го така. Мина си покрай ушитата. И това е... Нищо в държавата не работи. Под никакъв повод. Не работи. Нито социални за майките, нито Това за по някакъв... социална политика. Там въобще Да не не ни се... почваме България, здравеопазването, да. защото И там е... И Образованието, само ще спомена за здравеопазването. здравеопазването. Единствената държава, в която менеджерите, великите, здравеопазването винаги е на загуба. Те се опитват да го направят здравеопазването на плюс. Няма такова здравеопазване в света, което да е на плюс, освен там те са силиконовите, където ходят да си ги правят. Естествено, здравеопазването не е... Това са частни вече, там си имаш нещо искаш. Няма такава държава, в която здравеопазването да е на плюс. Това трябва да залегне в бюджета. Здравеопазването винаги е на минус. Обаче, защото няма откъде да го вземат и великите менеджери се опитват да ви го обясна с две думи. Великите менеджери се опитват да го направят да е на плюс. Няма как да е на плюс. Няма как. Не Субсидиите пътеки за да партиите, правят. Не примерно, биха могли да залага отидат в се като здравеопазването. минус в бюджета. Кои пари биха могли да отидат за Субсидиите за партиите. Значи партиите така или иначе са си Говорим купуват по си. интереси с олигарсите. Не Говорим мисля, че си. им липсват финанси. И как ще ги призовете? Ето кажете. Да призовеме кой? Партиите. Партиите. Субсидиите да отидат. Ами, значи, това е едно от исканията ни. Да отпаднат тези субсидии за партиите. Може да бъде, примерно, само годината на изборите, защото през всички останали години те ще се субсидират. Значи тези пари, които отиват в партиите, биха могли да отидат в здравеопазването. Не е ли по-важно? Най-малко. Примерно, Това е да. най-малкото. И много, много други такива въпроси. Тук ролята на медиите, само да спомена. Сега не да ми се лансират. Сега моето уважение, там пак го говорихме тук. Сега моето уважение към Станка Злата допринесла е много за тази държава. Била е Спортист. като спортист и така. Обаче. Сега точно там ли е мястото на Станка Златева като лице в парламента? Тя ли ще ми разписва законите? Сега моето уважение, наистина моето уважение, защото се е борила жената и така нататък, доказала се. И много други такива. Не е само тя. Не мислите ли, че въздигат като лице на определена партия, за да може заради симпатиите относно тази жена хората да гласуват за тази партия? Ето, ролята на медиите. Ролята на медиите. Няма как, просто нещата са много забатачени. Да, медиите защо Защото научат? Станка Златева наистина
Тя е нашата гордост. Да. Гордост като В спортист. спорта. Ето Да, сега. гордост В като спорта. спортист. И сега да не казвам друга. Сега спорта е едно. Палми Ранчев човека много хубаво говори. Да, побити, той спортист, треньора и така нататък. Ето спортист. Много добре говори човек. Кой да го чуе? Никой. Иво Инджев. Много добре говори. Кой да го чуе? Никой. Йосиф Сърчаджиев. Кой да го чуе? Никой. Защо такива хора не се лансират? Моето уважение към Стоичков. Моето уважение към Стоичков. Но сега, извинявам се, добре, студенти там ще разтаковат. Те не знаят къде се намират тези студенти. Значи те не знаят къде се намират. Просто ви го казвам. Едните си искат, там си го направих, обърнаха си го на някакво шоу. Ти мене уважаваш ли ме, аз тук на вас разчитам и така нататък. Ето е ролята на медиите. Младите не се интересуват много Ми от да. политика. Да, той си гледа да си взема образованието, нещо е езика, терминал 2 и на някъде да спасява. Всеки има право да живее където си поиска. Това не ме разбирайте погрешно. Всеки, където се чувства добре, там му е родината. Но това не е държавата. Няма как да стане. Как може да я спасим като последни думи, защото Истината ли времето да ви ни кажа? изтече? Истината. Да, истината. Аз мисля, че първо трябва да се събуди малко народа от тази хипноза, в която е. Няма такова нещо. Не може. България никога бунт не е успяла. Моите уважения, включително и априлското въстание, уважавам го примера на тези хора, които са си оставили там костите. В България бунт никога не е успял. И априлското въстание то се е провали. А какъв Трябва е да си начина? променим начина на мислене. Просто трябва всичките Нещата да... винаги промяната в една идва посока да мислим. отгоре. В България нещата винаги са идвали отгоре, и не само в България. И не само в България. Включително и Съединението е наредил кабинета войските да отидат на границата. Значи това е волята на политиците. На няколко политика. На нас ни трябва Стамбулов. Нали, моето уважение, прекланям се пред Левски и така нататък, но на нас ни трябва човек като Стамбулов. Добре, нека така да завършим нашето предаване. Мисля, че бяхме интересни с предложенията на хора от протеста. Пък дали ще ни чуе някой, вече е друг въпрос. Но ние ще продължим с ефекта от протестите и другата седмица, така че останете с програмата на БНП ТВ.